Страхотно! Денят на вещиците най-накрая настъпи. Бим, бам, бум! Да се появи палатка за къмпинг. Бим, бам, бум! Огън да се появи и да бъде красив. И малко светлинки да има. Гирлянди там. И още малко светлини. Изглежда красиво. Ех, мисля, че забравям нещо. Да, масата със сладкиши. Ями, ями! Изглежда вкусно. О, не! Започва да вали. Нищо. Само няколко капки. Ще продължа да украсявам за партито. Ще сложа и няколко капани за сънища тук. О, красиво е! О, не! Сега вали повече! И всичко се намокри! О, не! Торнадо! Трябва да се скрия вкъщи! Тачи! Какво има? Вали проливен дъжд и има торнадо. Ще развали партито на вещиците. О, ти можеш да разрешиш проблема с пръчицата си, но тя се намокри и вече не работи. Освен това, Мисифу, не може да се използва магия за времето. Няма какво да се направи. Тачи, не тъжи! Ще го оправим после! Ще видиш! Не, Мисифу, нищо не можем да направим. Има много вода. Пръчицата ми не работи и всичко се наводнява. Не ми харесва да гледам тати така. Ще намеря решение. Тачи! Хрумна ми идея! Да, Мисифу. Можем да се обадим на твоята учителка през огледалото и да я помолим за помощ. Каква страхотна идея, Мисифу! Ела! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Спокойно, тати. Ще видиш как ще решим всичко. О, не, Мисифу! Не става! Отивам си в стаята. Горката тати, тя винаги ни помага. Сега аз ще й помогна. О, хрумна ми идея. Мияу. Това не, това е безполезно. Ето това. Добре, сега просто трябва да го надуя. О! Толкова е високо! И едно гребло. Греби! Греби, гребоце! Греби! Още малко. Мистер Монин! Мисифу, помогни ми, моля! Мистер Монин, скочете в лодката! Благодаря, Мисифу. Но къде отиваш в това време? Тати, имаше парти на вещиците днес, но бурята унищожи всичко. И сега ще търся Лили, за да ми помогне. Каква страхотна идея, Мисифу! Ау, не!
Водата стига до малката ми къща! Помощ! Помощ! Трябва да помогнем на катеричката. Скачай, катеричке! Благодаря! Вижте, приятели! Зайче! Трябва да го спасим! Помогнете! Скачай! Благодаря ви! Някой да ми помогне, моля! Ще спасим и елфа! Благодаря, Мисифу! О, къщата ми е наводнена! Добре, можем да влезем вътре през прозореца. Да се отвори прозореца. Хайде, приятели, всички вътре! Благодаря, Мисифу! Ние ще бъдем в безопасност в къщата ми. Обади ли се, ако имаш нужда от помощ? Добре, господин Монин. Аз ще греба! Лили! Лили! Трябва да помогнем на тати! Какво стана? Ще видиш. Да използваме магия. Лили, не мисля, че е добра идея. Дали не можеш да направиш дренаж? А какво е това? Дупка, от която тече водата. Бим, бам, бум! Уа! Не мога да повярвам, че го направи. Ще махна капака. Лили, не мога да го сваля сам. Помогни ми. Идвам. Увай бързо, Мисифу, или водовъртежът ще ни хване. Опитвам се, но не мога. Мистер Монин, помогнете! О, не! Лили и Мисифу са в беда! Трябва да им помогна! Знам! Ще ги хвана! Ой, едва не бяхме погълнати от водовъртежа. Какво приключение? Всичко е наводнено. Горката, тати. И какво може да се направи сега? Да използваме магия. Лили, не знам. Твоята магия обикновено не работи през повечето време. Здравейте! Дойдохме да ви помогнем! Да, страхотно! Ето, готово е! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Толкова е чисто! Имаме няколко малки балончета! Лили, светлините са партито на малките вещици. Трябва да поставим много цветни светлини, но ние нямаме. Какво ще направим? Ой, виж колко светулки! Здравей, светулки! Можеш ли да ни помогнеш? Би-би-би-би-би-би-би-би! Разбира се! Имаме нужда от светлини за партито. Можете да ни поядисате в различни цветове. Така ще имате различни светлини за партито. Страхотно! Благодаря ти! Лилаво, жълто. Да направим тортите за партито! Вкусно! Приятели, нося тортите! Страхотно!
Страхотно! Свършихме добра работа в екип. Нашите благодарности към всички вас. Сега да отидем да намерим Тачи. Тачи! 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 Бързо! Ела с мен! Какво има, Мисифо? Не питай! По-добре виж с малките си очи! Изненада! Вау! Как го направихте? Ти винаги ни помагаш. Затова направихме всичко възможно, за да те направим щастлива. О, много благодаря, приятели! Скъпи малки вещици, елате и се забавлявайте на партито! Тачи! Оф! Колко дълго беше пътуването, а? Какво прави този чорап тук? Странно. Толкова съм уморен. Аз също, Мисифо. Какво мислиш за чаша мляко? Добре. Трябва да е вятърът. Къде ми е чашата? Никъде не я намирам. Виждал ли си я, Мисифо? Не, Тачи! Ето любимата ми купа. Сега малко мляко и готово. Ще пина. Къде може да е? Колко странно. Толкова вкусно и свежо. Не мога да я намеря, Мисифо. Ако искаш, може да пиеш от моята купа. Благодаря, Мисифо, но мисля, че ще е по-добре да вземем друга чаша. Тази ще свърши работа. Какво стана? Паднахме, Тачи. Вече знам това, Мисифо. Забавно. Имам предвид, краката на табуретките изглеждат сякаш някой ги е счупил. Права си, Тачи. Време е детектив Мисифо да разследва. Твърде късно е, Мисифо. По-добре да си облечем пижамите и да спим. Утре ще проучим. Толкова ми се спи. Тачи, какво беше това? Какво, Мисифо? Нищо не чувам. Хайде да си слагаме пижамите и да спим. Много съм изморена. Обличи си пижамата. Ура! Любимата ми пижама! Готово! Тачи! Погледни се в огледалото! Какво се случва? О, не! Пижамата ми е пълна с дупки! Ще сложа друга! О, не! И по тази има дупки! И по тази има дупки! И по жълтата също! Какво ще правя сега? Всичките ми пижами са с дупки. Не се притеснявай, Тачи. Мога да ти дам една от моите пижами. Да, тази зелената е много хубава и няма дупки.
Ето, Тачи. Благодаря, Мисифо. Стана ли ти? Малко ми е малка. Иха! За мен изглеждаш страхотно. Не, Мисифо, малко ми е малка. Добре, време за лягане. Моето малко мече! Къде ми е малкото мече? Не мога да спя без него. Ще ти помогна да го намериш, Мисифо. Не се тревожи. Не в моето легло. И отдолу също не е. Няма го и тук, Мисифо. Мечо, къде си? В гардероба няма нищо. Мисифо, мисля, че има някой в къщата ни. О, не! И ми е взел моето плюшено мече. И моята чаша. И е пробило всичките ти пижами. И е счупил табуретките. Какво можем да направим? Ами да спим на пода, Тати. Хайде да спим на дивана. Страх ме, Тати! Мен също, Мисифо. Тати! Моят чехъл! Някой ми е взел чехъла! Бим, бам, бум! Мисифо, чуваш ли това? Не, Тати! Ах, Мисифо! Какво има, Тати? Някой ме дърпа за крака! Кой е? Да го последваме. Имаме нужда от предпазни мерки. Съгласен съм с Тати. Мисля, че с това ще стане. Да тръгваме. Виж, Мисифо, мисля, че и той е уплашен. Ура! Ура! Победихме! Уау! Но е много сладък. Здравей, малък приятел. Как се казваш? Буби. Искаш ли да си наш приятел, Буби? Би-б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 и. Би-би-би-би-би-би-би-би. Тати! Тати, да си направим пижамено парти. Каква страхотна идея! Да извикаме Лили и господин Монин също. Огледалце! Обади се на господин Монин. Здравейте, приятели! Какво се случва? Нищо. Това е ново изобретение, което правя. Искате ли да дойдете на нашето пижамено парти? Бих искал да дойда, но не мога. Приятно прекарване! Огледалце! Обади се на Лили. Здравей, Тачи! Здравей, Мисифо! Искаш ли да дойдеш на нашето пижамено парти? Аха! Къде отиде тя? Не знам. Вече имам всичко, което ще ми трябва. Уи! Готова съм за партито! Да приготвим спалните чували. Готово! Нека си разказваме страшни истории. Обичам ги! Буху! Буху! Бу! Буху!
Бу-ху! Бу! О! Ай! Да си изпечем маршмелоу! Ура! Ще печем маршмелоу! Ура! Ще печем маршмелоу! Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням! Много вкусно! Много добре! Хайде да си облечем пижамите! Бим, бам, бум! Всички да бъдат с пижами! Колко си хубава, Таци! И ти също, Лили! Да си измием зъбите! Аз дойда по-късно. Първо ще пия мляко. Юпи! Обичам да си мия зъбите! Май имате братци! Да видим какво прави Мисифу. Мисифу, какво правиш в чувала? Още не си измил зъбите. Опа! Забравил съм! Идвам. И какво? Мяу! Тачи! Навън има странна светлина! А? Да видим? Нищо не виждам. Нито пък аз. Има нещо отвън. Мисифу, виждаш ли? Там няма нищо. Добре. Жаден съм. Отивам в кухнята. Тачи! Ела! Виждам го отново! Какво има, Мисифу? Виж! Отново е там! Какво е това? Да отидем да разследваме. Страхувам се. И аз също. Със сигурност е бухал. Да се движим заедно. Бягайте! Приятели, какво има? Какво става? Видяхме нещо много странно. Какво сте видели? Нещо със светлини и то казва О, приятели, това е новият ми робот. Съжалявам, че ви изплаших. Но избягай, не мога да го намеря. Добре, тогава ще ви помогнем да го намерите. Вижте! Там той бяга! Там! Да го заобиколим! Морков. Страхотно! Можем да си направим морковена торта! Юпи! Бим, бам, бум! Да се появи торта с моркови! Изглежда много добре! Ням.